Здравейте, дами и господа, вие сте с мен XDona 360 на Scopers Dona X и днес ще направя ревю на сервера Invisible Craft. Долу в описанието ще има линк. IP. Та, нека да започваме. Само да ни зареди спауна. Та, това е спауна. Тук има безплатен мап, където може да гледате. Тук може да се прочетете. В 9 часа има евент. Тук има награда. Тук е за крейтовете. Ето, виждате, може да ви се падне нещо. Тук е за енчантване. Да, и с мен са Торден 09 и DD1267. Тук е хелпа как да си направите фекшън. Тук е AFK фонтан. Тук е Clonefish, ако имаш 150 абоната в Skype и програмата Clonefish. Вземаш Feed, Hell MC. И имам много ларпове. Ларп 1 въз 1, да дуелираш някой. Clonefish вече го казахме. Crates казахме. DP Shop. И тук Торден съблича и ми турква. Тук за 5 дъпа може да си купите Creeper или за 180 000 лева в играта да си купите Creeper. Viprank може да го купите за 1,20 с SMS за винаги, а тук за 4 дъпа за 30 дена. Дъпа се взема, когато вотнете и ви дава едно дъпа. Може да вземете 5 кея за 5 дъпа, т.е. като вотните 5 пъти, вместо да вземете 5 кея, може да се вземете 10 кея. И тук Kit Crazy за 8 дъпа, само един път. И тук са ранковете. Нека да почнем от най-малкия. VIP. Ето, за 1,20, както казах. Ето го кита. Не е много хубав, но се става. Ето Kit Legend, има готепалка. Kit Crazy, който не мога да цъкна. Цъкнал го. Ето. И Kit Crazy Plus, който може да се вземе за 8 дъпа. Ето, виждате, тук 4 готепалки и Kit God, който има 5 готепалки и много хубави брони, мечове, кирки, лопати, брадви, лъкове и полшанки. Та следващия ларп е Drop Party. После ще отидем на ларп End. Та тук се провеждат евентите. Там са честовете, понякога има и Sneak, ларп End. На енда тук е спаун, може да си купите полшанки. Ето тук вече е PvP, след като слезете. От тук, като преминете тази дървена черта. И тук е PvP. И тук някои са направили капани, както виждате, за да може някои да ги бутат. Следващия ларп е ларп Food, тъй като не сме го видяли и него. После фъпаса, Jail, Jump, Event, Repair, Shop и SMS. Това е ларп Food, което не е много food. Тук убивате крави, прасета. Тук е Jump, където накрая има награда. И наградата е има ключове и така нататък. Следващото е ларп FPS, където е за FPS, повече FPS да вадите и да се биете. Ето тук. Следващия ларп е Jail. Това е построено от админите и онъра. От
Happy от Happy Claw, ето, by Happy Claw, е построен този затвор, нещо като, да, затвор, и тук се качвате за втория етаж, само 2 етажа има. Следващия Warp е Warp Jump, който вече го видяхме, после Warp Jump Event. На Warp Jump Event, когато има евенти, джъмпите, ето така, от тук джъмпите направо и аз фейлнах и накрая има награда за победителя. Ето накрая, чакайте, ето тук има награда, обаче в момента не са сложили. И следващия е Warp Repair, да се репейрвате нещата. Warp Shop. На Warp Shop има много интересни, така се каже, бъгове. Защото, примерно, вижте, купувате обсидиан за 3... Купувате 32 обсидиан за 200, а продавате 16 за 220. Тоест, давате 200 парички, а вземате 440. И друг интересен бъг е при калдрона. Купувате един за 70, а продавате 2 за 700. Ето, давате 140, пък вземате 700. Или пък при инксака. При инксака, ето, вземате 8 за 40, пък 8 го продавате за 100. Та следващия Warp, който е Warp SMS, който го показах. Та нека да покажа моето хоме. Моята база, така се каже. Моя е. Аз направих в екшена, така. Може да влезете в екшена, ако ви одобря. Само ако ви одобря. Тук имаме Netherward ферма, Browning стендове, крафтинг тейбъли. Скоро ще правим базата не от обсидиана, ми от Bedrock. Тук има безкрайни източници. Тук вече печки, ендър честове, наковални. Тук честплейтове, каски, панталони, бутуши. Всичко сме си го разпределили. Та, влизайте в сървъра, дайте по един лайк, сабскрайбвайте се за още ревюта и така нататък. Чао!